Здравейте на всички, аз съм Визани Гейминг. Днес продължаваме с поредния епизод от поредицата Fan Maps. Имаме нова карта, спратена от да монтажира Кей Уолтън. Той каза, че е хорор мап. Надявам се да е така. Да не оплаши и така нататък. Така че надявам се да ви хареса. Затова направо започваме. Здравей, Визани. Визани, не Висани. Това ми е най-якия мап, който съм ти правил. Оу, сърчица е за теб, братле. Ще бъде нещо като хорор мап. Have fun. Да опитам. А трап. Да, добре. Окей. Ще бъде нещо като хорор. Табелки, нищо няма. Елкър боксовете. Надявам се да ви хареса това, което правя. Сега момента да ви кажа, ако искате, сложете един палец нагоре. Който не се абонира за канала, нека да го направи. Всеки ден качвам клипове или през ден. И се старая, нали, да има максимум контент. Момент само да се намаля рендер дистанса, защото няма смисъл. От повече. Така, къде се намирам? Нещо с цевка изчезна, почна да ми става страшно. Изчезнал, това не е добре. Ако е изчезнала цевка, това изобщо не е добре. Пъзел, предполагам. Успя да ме сплашиш. What? Губи се така. Интерес. Това. Иначе добре направено. Ева. Окей. Лег бък. Така. Я да видим какво пише. Аз съм бил заспал в парка. Мам, аха. Как може да съм се напил с руска водка, като можен път. И да съм дошъл тук да спа. Приличам на Бат Ганю. На Бай Ганю трябва да е като цяло. На Бат Ганю. Така, и какво трябва да има? В смисъл, то история би трябвало да няма. Find the button, няма нищо. Окей. Значи продължаваме да следим историята. Телепорт. Оле-ле. Така. Ей, брат, здравей, мисля да дойда, но просто ме хвана страх и ще се напика няма как. Извинявай, извикай някой друг, Добрич, майка или доцата, най-добре него. Пък сега се сетих, че той ще ходи на преглед в София. Четвъртък и петък, пък днес тръгва и няма как. Извинявай, трябва да съм сам. Ела, ти покажа къщата ми и ще можеш да стоиш тази вечер тука. Ай, лягай да спиш сега от тук. Тръгнеш и първата вдясно. Добре. Това вече го прочетахме. Първата вдясно. Ах ти! What? Какво се случва с живота ми по дяволите? Не мога изобщо да разбера какво е това. Това е илюзия ли е? Или просто сън? Омага. Трябва да стъпя сигурно. Чувам. Ми. В принцип това май трябва да ме сплаши. Уаа, добре. Тук има някакви работи. Това би трябвало да е кръв в редстона. Окей. А, брат, това беше. Лек ден. Дали? Добре, защо да е това? Тъкмо ми стана интересно. Наистина ли този път е това от картата? Не. Няма как. Много добре е направена картата като цяло, но е много кратка.
Много, много кратка. Ами, окей, надявам се да ви харесва този епизод и тая карта. Ако е така, палец нагоре, дори два ако може. Ако не ви е харесал, палец надолу или просто не гледайте видеото. Макар че вие ако слушате това и гледате, значи вече сте го видели до край. Благодаря за което. Абонирайте се за канала. Линк в описанието на Лоутончи канала, aka The Montager, ще бъде долу. Друго, какво да ви кажа, заповядайте на стрима всяка вечер от 7-7.30. Аз бях Визани Гейминг, се видим в следващите видео.